Тачи, тук май ще ме напи. Да, аз съм. Ще ме запомниш ли някой тема? Сега идвам да те припия. Майко! Наистина си па! Почвам да бегам вътре. Не. Не мога да се махна. Оля, трябва да се махна за всеки момент. Трябва да се махна от тук на момент. Да, махнали са, бе. Значи... Неделята на блудния син. Салата от херинга. Това е папудия. Папудия, салата от Ох, тате! воли. А месото? Свинско варено. Варим го. А с бульона правим воли с булгур и малко брашна. Като кюфтета. Като кюфтета, точно. С булгур. Да. И лимон. С лимон и с рига. Леле, много е вкусно. Не яш повече, ще има и друго. Спирка.